тази вечер в Музикална академия. Един пиано бар не стига за гостите на Кичка. Две легенди стигат за голям скандал. Ти се държиш точно по-еврейски вежливо. Аз не съм длъжен да ти се харесвам. Да? Див ставаш. Съвсем друг човек ставаш. Ти искаш да бъдеш тартуре на всичко тука. Не. Много с груб ставаш, Етиен. А една Прея стига за първокласно шоу. Музикална академия започва сега. Хей ти, хайде ла. От сърце ще пе. Здравейте, приятели! Аз съм Део, а вие гледате Дели епизода на Музикална академия. Предаването, което прави церемонията за Оскарите да изглежда като аматьорски турнир по пехливанска борба. Тук наградата със сигурност е по-полезна от златна статуетка, на която даже ръцете не се движат. И по-бляскава дори от коч върху гърба на намазан солио мъж. Все пак говорим за 100 000 лева суха пара. Номинациите обаче те отдалечават от големия приз и след концерта в петък отново има трима евентуални победители в категорията напускащи. Журито на академията избра това да е Дичо, зрителите пък отново най-малко харесаха изпълнението на Тиен, който избра Прея за женската роля на противника. Тя реши да се окуражи с Винце, което даде повод на Кичка да се разпени по нейния адрес. Вижте яростната й критика. Прея отново е номинирана. Дали заради това или заради личните си качества, тя пие вино като безалкохолно в академията. Това прави впечатление на Кичка и естествено не остава без коментар. Аз кой ще вино? Прея. И Кичка? Thank you. Прека ти опъваш обаче, яко, а? Ни една ти две, ни една ти... Еми... Кажи, имам възможност, опъвам. Вие като ще се напиете, кажи от една чаша. Всеки си знае. Много бих искал да се напия от една чаша. Не те ли хваща? Еми, ти имаш тренинг. Откъде го намери този тренинг, бе, толкова малка, бе? Вино червено, налей ми пак, налей ми пак. Кичка тръгна от пиенето, за да стигне до края и да изсипе на Прея всичко, което я дразни. От непринуден разговор за програмата на Георги се породи поредният спор, този път посветен на интонационните особености на поколенията. Защото ще излизам. Ти не бе, къде ще ходиш? Ще снимаме за видеостената. Аз пък вечерта ще ходя, ще снимам за... Да, на видеостена. Във Витоша. Коя видеостена? Ще ходиш планината! На снежета! Ето! Ще ходиш планината, точно като циганите и така говорят. Кой ще планината? Стига. Да. Кой е твоята интонация българска, бе? Ще таковам номерата, айде. Това е тази българска интонация в Герман, бе. Я американ. Ще ходиш планината? Why? Yes. Why you going to fucking mountain? Mountain, yeah. I'm going to the mountain? No, the mountain or mountain? What mountain? Mountain. Знаете, хора? Някои. Все едно пет леко. Да, така говорят и това го ненавиждам. Така ли? Ненавиждам го. Що бе, Киче? Защото мисля, че много джипси. Ма как това с това е ново... А, джипси? Кинг. Много джипси. О, господи! Аз не разбирам. Чекай да планината... Защото за тебе е нормално, за мен е... Ама ще ходиш планината? Това за мен е въпросителната интонация. Да, ще ходиш планината? Така се казва на български. Планината! Да. На баба ви газа. Ти разбираш ли? Новото поколение наистина меша мангустата с... Фамагустата. Да. И то си говори... И малко джипси върви. Кинг, да? Да, и на мен от време. Много джипси. Ама, защото го... Да, така говорят циганите, бе. То почваме да го сходим. Така ли говориме ние? Така ли говориме? Това ли искаш да кажеш? Кажи. Да кажеш. Те така правят.
Да. Аз не говорим така. Дай да се разбере. Така като правиш и главата. Е, така и аз можем. Можем, ама не го правим. Е, така е, баб. А другото за певото от хип-хопа идва и младите го използват просто. Какво ще бъде хип-хопа с Джипси Кинг, моля ти се? Ей, каме! Добре ли си, бате, дичи? Добре съм! Заповядай! Виж, обаче, много е пала, много е пъргава. Е, не. Ти мислиш, че това е празно. Това е бате мято кухнило. До напред, викаш. Това да не е до напред. Не му ли пява? До напред, а? Ох, пред, супер, че е млада, обаче... Аз това се, за това и говоря да малко, че трябва да се стегнеш от... Добре, облац. Ме какво децата си, 10 години това ще стане двойно. Ме да? Ме да го кажа да ми олекне и да знае какво. След 10 години ще съм на 30, на колкото е Сантра в момента. Ма Сантра, ма нали виж Сантра какъв такова е? Е, да, нека. А па ти погледни на кого приличаш. На един чувал с картофи. Не се радвай! Риби, пусто да ядеш, Не спираш! С ръцете ти еш рибата ли, ма? С ръцете яде риба! Изгода, бе! Рибата ли, ма? Е, с краката! Е, попи! Е, ми дай да ми с кръка! Е, с ръцете, ма! С ръцете га ям! Ми вилицата е пред тебе, бе! Ама искам да га ям с ръцете! С ръцете обичам да га ям! Аз искам от нея да отслабне, не за друго, защото един ден ще съжалява. Тя сега се хили, ама не знае за какво става въпрос. Тя да не повърне сега. Значи, ако отслабне, ще прецакаме, да знаеш. Аз искам от нея да отслабне. Ще прецакаме. Ще прецакаме, момичето. Отслабне ли всичко ще... Добре, не искам да те прецакам. Прейка, прави каквото искаш. След 10 години ми се обади по телефона да те видя. Запиши си телефона. Ако съм жива. И ако аз, ако не умре от холестерол до 10 години, те пана. Ти от холестерол не е малко. Холера бъде пана. Да, нали? Да. Това ли ти казва? Ще ти казвам. Не. Оригна се на ухото ти. Простачка. Как можа, ма? Да се оригнеш на детето на ухото. Ма аз? Моля? Но той това каза, че се оригна. Виж го, че черви са горки. Аз да се оригна. На ухото ли, в ухото ли му се оригна? Да му се оригна в ухото. Прея, но... Ти мога да качиш на бисилото някой ден. Оригна се на детето на ухото. Е, стига ли? И после казваш, че го харесваш. Ема това си е интимна история, която си... Така ли се сваля сега? Така ли е модерно да се сваля? Много време с оригвация на ухото. Е, аз ти казвам. Бре, майка ти стара. И днес като те видях и по бикини, паднах. И ни пука на гъза въобще. Много е стабилна. Да, ма така хубаво танцува. Стабил? Много хубаво танцува, да, тя е много, да, много подвижна. Да, разсърлихте ме, хора. Обожавам се оригнеш, тъй селската в охото. Селската? Аз те превъстявам просто. О, не разбра ли? Направо ми настръхна... Члена? Дигна се, ти казвам... Настръхна много добро. Ще скъса гащите. Аз ако знаех, че става с оригване, нямаше да се боядисам толкова време. Кичка съвсем не разбира младите, но поне може да си каже всичко с малката голяма прея. Вижте какво сподели с нея навръх празника си. Рождения ден на Кичка в петък бе отбелязан из цялата академия. На сцената, в пиано бара, в спалнята и в кухнята. Но тежестта на годините върху раменете на легендата оказват своето влияние. Пристъп на откровение, естрадната звезда изплака болката от остаряването на най-младите в общежитието. На 57 години да си покажеш задника, да излезеш да имаш
Тарус се казва на гръцка, да имаш смелостта да излезеш. А питат ли ме аз как се чувствам, когато виждам как съм изглеждала преди това и как сега изглеждам. Аз ако виждам, аз се боря със себе си, за да приема действителността и истината. Разбираш, не е лесно. Не е лесно. Един ден вие ще бъдете също на тия години. И ще видите колко е трудно, особено за една жена. Никой до сега не ме е поздравил да ми каже... Аз всъщност не очаквах толкова да ми коментират пеене, защото аз знам моето пеене. Но е така да ми кажат две приказки за това, че имам смелостта да излез, да кажем, по шорти. Разбираш ли ми? Защото... Не искам да се спускам подробности, но аз не мога да се понасям вече. Не, ти изглеждаш много яко. Аз си знам как изглежда. Наистина, аз ти го кам искам. Както да е. Важното е да сме живи и здрави, но един ден и вие ще станете, и ти, мила, ще станеш живи. Видиш колко е трудно да приеме една жена. Разбираш ли, тук от тази страна виждам, че почва да виси нещо. Не е лесно. Не е лесно. Има много жени, които просто не приемат промените и една Далида се самоуби за това. Има и други, нали, така примери. Защото когато са те наричали еди как си и... Не е лесно да се приемат тия неща, както да... Нека да продължавам, но... Не е лесно. И на всичко отгоре да те наричат баба. I'm sorry, but... Окей, okay. Аз съм пораснала, но не мисля, че... Аз се старая да изглеждам добре. Виждам промените, но... Всеки един ден ще стигне до там, не е ли така? Въпрос е в един момент, когато стеглиш чертата на сметката, какво си направил в живота си, да бъде положителна, нали? Така ли? Се старайте за това. Защото пеенето в България няма да ви донесе толкова много пари. Казвам ви го. Празненствата за рождения ден на Кичка Бодурова започнаха още от ранни зори в кампуса на Академията. Всички поздравиха легендата, докато тя танцуваше с сълзи в очите. Честитим ден! Съжди здрава! Имаш много болетие! Има всеки място и за своя ден. Знай си от край човека, че тогава е роден. Кичка е готова през сълзи за веселието си, но покрай смеха имаше и викове по-силни от всякога. След малко ще видим всичко, което се случи на рождения ден, но преди това реклами. След малко в Музикална академия ще видите. Един пиано бар не стига за гостите на Кичка. Две легенди стигат за голям скандал. Ти се държиш точно по-еврейски, вежливо. Аз имам няколко познати, които точно по този начин се държат. Нещо подозирам в тебе, че имаш против еврейството ми. Еми, слава Богу, че те научих. Ти искаш да бъдеш тартура на всичко тука. Много с груб ставаш, Етиен. Вие малките сте много отворени. Ти опитвала ли се с жена? Няма да ти кажа. Кичка, как мога да ме питаш такива неща? А ти?